Здравейте! Ще направим кратък клип на уреда с малката антена, която е с диаметър 25 см. Тестът ще бъде въздушен за дълбочина с два тестови предмета, голяма монета, цветен метал и купа 25 см, да, перията ми е 22, също цветен метал. Уредът е включен на режим ВЦО. До тук има маркирани бялото тиксо, където се вижда, това е 40 см. Единият метър се е тук маркиран. Повече няма да имаме нужда. За теста по-голяма дълбочина. Ето. Чува се вече сигнал на 35 см, може би 38, максимум до 40. Но 35 с по-сигурен сигнал. Да, малко повече от метър. На 1 метър без проблеми. Това е. Благодаря.